Здравейте, зрители на канала Екипировка и оръжие. Днешното видео ще представя една интересна джаджа, за съществуването на която разбрах съвсем скоро. Условно ще го наричам бензинов хибрид, защото не е точно бензинова запалка от типа на Зипото, а някаква кръстоска между магнезиева запалка, хибрид и бензинова запалка. Това са два варианта на този хибрид, като разликата е основно във формата и размерите. Конструкцията е проста. Контейнер с вата, който се напоява с бензин за запалки, значи вътре има вата е в това нещо, си сипва бензинето през този отвор. Има магнезиева пръчка, която се намира ето от тази страна, интегрирана е в пластмасата отстрани, която е на контейнера, и дръскало, в което има поставени конци, които служат, което дръскало служи едновременно за херметична запушалка на резервуара. За да се предотврати загубата на бензин, има едно гумено уплътнение, ето това черното тук. И по този начин се преодолява един от основните недостатъци на бензиновите запалки, а именно изпаряването на бензина, който е в тях, тъй като повечето от тях не са херметически разположени. Интересното поне за мен в тази джаджа е, че реално тези запалки предлагат два начина за палене на огън и не губят възможностите си да осигуряват огън, дори когато бензина свърши. Когато има бензин, работата е ясна. Драска се по магнезиевата пръчка и искрата пали напоените с бензин конци. Това се случва ето по този начин. Чай да видим сега през камерата как се получи. Така, един хубав устойчив пламък. Горе-долу малко пострадват конците, тъй като горят основно бензиновите пари, които обаче сравнително бързо се изпаряват, но винаги може да се измъкне ето този метален елемент и съответно да се сложат нови конци и без проблем да си пали. Като гледам спокойно разрънчен дънков плат би свършил абсолютно същата работа. Така, когато бензина свърши, работите с тях като с обикновена запалка магнезиева. Искрата, която хвърлят, е предостатъчна, ако имате съответната подготовка да палите огън с подобни средства и спокойно може да изхвърлите пълноразмерната магнезиева запалка от комплекта си за оцеляване, която е значително по-тежка и по-дълга от бензиновия хибрид. Значи, ако в случай, че ви е свършил бензин, ще се наложи да се мъчите с паленето с искра. Я да им сега дали ще се види количеството искра, което се получава. Опс. Както се вижда, достатъчна като обем искра, с доста по-малка искра показах как мога да запаля огън с тази на с искрата от гривната от паракор, така че това е предостатъчна искра, за да запалите огън, ако знаете какво точно правите. Като заключение, за мен бензиновия хибрид е една полезна джаджа, която позволява два начина за палене на огън. Има минимално тегло, тежи около 20 грама заредена. Спокойно може да се сложи в комплект за оцеляване предвид миниатюрните си размери. Може да служи като ключодържател, работи с достъпно гориво и не на последно място е на цена от порядъка на 3 лева в България или колкото е цената на половин кутия цигари. Ами, това беше днешното видео. Не забравяйте да сложите лайк, ако ви е харесало, да се абонирате за канала, ако още не сте го направили, и до скоро виждане!